Чакай. Спряла съм! И сега веднага кажи какво отказвам аз. Тя е мъжко момиче, бе. Тя обича мъжки неща. Не. Взимам книга, тогава трябва да има книга. А на мен дойде да ми говореше за... Защо си говорил с него? Не знам, много дълъг отговор ще... Сега това беше хубава реплика, която аз не я знам. Не ли това е? Той вече ме запозна с доста смайващи детайли. Всяко действие, всяко... Чакай. Равно по сила. Противодействие. Тя няма ли нищо? Не. Аз само си говоря. Просто ми е трудно да се ориентирам. Да продължавам ли аз да говоря? Какво питам? Нещо питам. Лично. Да, направо няма аналог. И какво? Аз ли съм си пак? Добре. Еми добре. Това според теб е? Добре. Добре. Какво му?